снега през склоните, които им пречат и падналите дървета е така, като Анатолий. Пускат резачките и започва да отстраняват веднага пречките по пътя им. Да, опасно е, защото е снега и са под напрежение дърветата. Да не се чупят, да ни ударят. Движим се без да знаем върху какво. Минаваме през огради, но изведнъж пропадаме в дълбока пряспа. От големия наклон веригата ни се откача и започва непланиран ремонт на 1500 метра над морска височина. Сега ще отринем, имаме нужния инструмент, който ни трябва. Ще повдигнем машината, ще нагласим веригата и продължаваме. Така след 7 часа борба с снега и бедствието успяваме да стигнем до село Сърнено. Два часа има. Има. Ам чака да ви вземам да ви го плащам. Ам то не можете. Ти от тук можеш ли да излезеш? Не мога. Го виж, къде съм направила дупка, за да храним козелета. И от кога си така тук затворена? До давната снега как е почела. Да ме не чуе. Сълзи на радост и на отчаяние се стичат по лицата на всички възрастни хора тук. Ти как си? Що плачеш? Да виж какво сме затонати в снег и във всичко. Нямаме ни ток, ни никъде. Пътят към цивилизацията обаче се оказа по-труден. Наложи се да минем през река, преживяхме и катастрофа. Все пак успяхме с всичко. Дадохме лекарства и храна, оцеляхме, а възрастните хора тук са спасени благодарение на ентусиазма и добрината на няколко момчета. Усещането е, че помагаме на хората като цяло. И единственото, което ме крепи все още е само това. От тук момчетата отиват на следващата си мисия. Така отвориха път тези момчета за снегопочистващите машини на цялата община. От тук нататък обаче надеждата им остава в това да не завали отново сняг и да не се наложи да започнат от нулата. За съжаление, прогнозата е лоша. Още утре е обявен жълт код за обилен снеговалеж в Смолянска област, Кърджали, Пловдив и Пазарджик. Да са живи и здрави тези млади мъже, да продължават да помагат. Благодарим ти, Надя Ганчева, за продължаващата зима в Южна България. Прекрасен репортаж на Надя. Прекрасен. Над 2000 полицаи и пожарни